Здравейте, здравейте хора! Днес играем една супер стара игра. Обаче е мега яката. На колко години е трябва? И чхабери са най-начисто българското го казвам. Обаче е хипер стара игра. Почваме нова мисия. Не е по-стара от мене, ама... Почваме нова мисия. Така. Излизаме от галактиката, ето е нашата скъпа земя. И ще трепим пилета, видиш. Ето го лошия кораб на пилетата. И кокошките. Много гаден кораб. Той идва, пуска пера. Прилича малко на Стар Трек. И почваме, дами и госпожа. И госпожа. Ето го нашия космически кораб. С него ще трепим пушките. Ето ги малките пиленца, ще им ядем душата е така. О, това ми трябва. Както виждате, Тая игра има стратегия. подаръците дават различни сили, както виждате, дами и госпожа. Трябва еднакви подаръци да взимаш. Защото взимаш различни, са дигат сила. И трябва да взема възможно най-добрата сила. А бутчетата ти даят живот. Вилцата... Това ти дига стрелбата. А вилците, силата с вилците, по-стана сме, има ли? Вилиците са на якото оръжие. Има ли? Магия, ма трябва да ги отвориш. Хора, можете да видите вече колко силно мога да стана. Сега тия неща ви чупя, за да се вземаш животите. Играй пилета, бутчета, само яйцата не ги яш, защото яйцата, като ги ядеш, нали, се сещаш. Дигат си холестерола. Айде, вече имаме тройната стрела. Изчезнаха нещата. Четвърти лейф, дами и госпожа. Фитията. Които дават ключ. Тия ключове, като се правиш определен брой, ти отключват различни неща в играта. Това не го... Взимай го! Така! Взимай това! Така! О, да. Дами и госпожа. Ще слушаш тапки се, Дай ми сила, дай ми сила. Така, готови са? Пети лейф. О, да, тук ще взема силата. Сега, ето сейф почупим. Това ти е сателит. Взимаме това. И вече можем да стреляме с десен бутон и да ги пържим. Обаче няма смисъл. Дай ми ключа. И го ядем всичко. Това не ми трябва. Да, малко се връща същото. Пуста. Пържи го. Бам! Така. Вземаме. Да нещо. Не трябва да попускаш. За да си добър, не трябва да попускаш. Вече имаме цели две ракети. Когато ядем пилета, дава ракети, а ракетите са много силни. Чупят всичко. Те ти трябва за посовете. За спешни случаи. За трудните посове. Много спешни случаи. Обаче тая сила не ми хареса колко бързо пържи ракетата. Гледай какво става горе вляво. О, портали, черни дупки. Не трябва да влизаш тя. Ето видя ли, ако беше взел луни? Знаеш какво ми трябва? Трябва ми друга сила, тя нема. Вилиците, обаче те ги дава по-нататък. Тук малко нема. Тази позиция малко лоша. Така! О, яйца от всякъде ето. Лошо. Чиките! Живот. За живот.
Ще някак. Това пред тебе тогава. Така. О, музиката спря. Знаете ли какво значи това? Бос! Ентерпрайз. Там где стои? Мале, мила. Ще ме изпълши. Това се играва другата си. Перата. Ама нямам такова, ще овърхитна. Няма оцеждане. Взимайте черното. Така. Хайде. Сколко се оставя. Ти нужно да давам много неща. О, изпълших се. Босовете дават най-много неща. Виж колко бързо ми зависима и всичко. Това не трябва. То покънки ли беше какво беше? Не да. Много неща ли? Нищо ми даже. Да, странно. Окей, виж как става. Направо ще ги изпържа. Няу. Да, скоре. То с първия бос, ако беше го позабавил малко, ще да видим много повече неща. Така и знаеш. Знам, защото съм не играл, знаеш колко Защото ти ги минаваш бавно. Всичко е стратегия. Гледай се, направо ще ги изпържа някакъв час. Защото беше взел ми, сега беше взел ми. Вчера ли ако ги направих? 8 сила съм. О, какво е Тук ще излизат от хиперпространство. Браво, излагация! Пузна ми се мишката. Пълна излагация! Съжалявам. Нищо, добре сме. Ще се бъде. Дай му 5 животи. Дами и господа, оръжието с вилиците, това е едно черно такова, черен подарък. Това е най-якия. Вилиците. С тях ги набучваш. Ама не го дава по-нататък. Ако е отключен, разбираш ли, ама те се отключват с ключовете. Колкото повече ключове събираш, толкова повече неща отключваш нещата. О, какво е ти? Това е яко, ама светканец, взимай. О, да. Ама бабо, ти не го взема, ти да ти говори. Това е бавно, обаче е това. Да, стреля по-много. Да, но е бавно. Ама много би. И малко, обаче... Ко? Ау! Ай, какво направи? С компютър малко като и кълтва. Какво прави? Подява. Преведи. Разлика във възрастта. Ти ще го качим в тубата. Ключ. Браво! Излагация. Защо взех това? Трябва да си направим едно състезание с тебе на тази игра. Ма тая мишка... Да видим кой е по-добър. Не е мишката виновна. Всичко загубих. И сега ти дава... И как ще го чука? То се чука. Елайте, бе! Елайте се запиши тук на тубата. Вече имам 2 такива, дами и госпожа. На тубата. Запознайте с моя малък брат Никола. Той е по-добър. Да, това ми трябва. Уморете всичките, бе! Ще правим пилешка супа.
се върна на втора стрелба. А беше на 6-та на 7. Какво е това? Това е трудно. Трябва да преминаваш през лъча. Аз си правя път. Ама аз тук ги избивам всички. Ключ. Дай ми ключа. Ще сега Учител допълнителна работа. Музиката е малко като на Междузвездни войни. Дайте ми увеличение на силата. От едното пиле. Играта има малко от Междузвездни войни, малко от... Ето на... Малко от Star Trek и малко от Пилешка супа. Пилешка супа, Star Trek и Междузвездни войни. Сега съм на първа сила супер. О! Да, тук ги правим на пуканки сега. Пуканки. Умри бе! Как ще убиеш царевица, бе? Трябва да Отите ми беше една. Да, Умрете бе! This is the retro game. But it's good game. Рейш. Умрете бе! Боже, опа! Това видео става да е тубата. Ти ще умреш ли? Опа! Не искам да ме шибат. Шутаперни. Що е това? Yes, вече имам 5 живота отново. Защо спира от нищото тази мишка, бе? Ай, нещо си цъкнала. Сега трябва на едно място да се. Окей. Взимай! Постоянно копчето и пуска. Те, как се случи това? Пермаката. О, не, измисли. Натискай постоянно копчето, за да активираш сателитите. Ще тя бомби. Не ги активирай когато трябва, не когато не трябва. Май. Слаб си, бе, слаб си. Чисто. Искаш ли да те пробвам? Не. На една стрелба съм насънал. О, бе. Добре, че те разбра играта и ти върна малко от стрелбата. Гледай сега. Играта... Защото иначе ще отблъсна много гранати. Мафия. Това е... Човек тук. Това е Рамбо. Рамбо плик. Да. Рамбо чикен. Убри! Опа. Няма оцеп. Какво светелитите? Какво взе? Окей. Четвърта сила, 3 живота. Слаб си, бе. Ще ги върна тези животи. Ние дай му газ. Искам да се абонирате и да лайкнете видеото с камбанка, да пратите на приятели. Кажи, че мога да се направим нов канал Retro Games. Може. Може, но... Що пък да не е всичко в едно? Да, ще играем всякакви игри на този канал. All in one. Искам кача пис. All in one, yes. Само без да ми такова царица. Те глички не бяха... Ой, яйцата са вкусни на омлет. Те глички не бяха... Виците ни бяха ли по-вкусни? Изказа се младежа. Глички не бяха ли по-смени?
Чашката в телефона. Давай. Толкова много яйца не съм ял при живота си. Добре, пилотка. Бучета. Няма оцелиш. Така? Така? Много добре се справям за сега. Туди е бакстрал. И тая игра се играе само с мишката, дами и госпожа. Всъщност може с клавиатурата да искаш да забравяш приколството. С ентър. Ентър. Якото на това оръжие е, че не прегрява. Другото пускай тук са. Нормално тук. Съпи. Да, е най-новата. Дигнах живот! Най-новата. Дигнах живот, дами и госпожа! О, айде, седма. Не внимай, че ти застъп от всякъде. Аз тази игра колко пъти съм я превъртал, дами и госпожа. Вземи го! Не обърках се съм. Не цъкам. Не съм я играл отдавна, Ей, това е силно. Другото е по-силно. Той много бързо прегрява. Ама виж как е силно. Мале, направо ми случи. Нямаш място, Тия са големите ракети. Ама са само 3. Да, ама са големите ракети. Виски с хвастъци. Не седим там. Там е лошо. Гледайте. Стани, той го обработваме и го пускаме от тугата. О, ес! Върнах се. Той между другото е първата стрелба и една от най-добрите. Първата и последната стрелба са най-добрите. Кия. Да видим какво ни очаква. Сетейната. Това не го искам. И това, драги младежи, е светът на ретро гейминга. Както се века. Това е Windows 11 нормално. Цъкаш някъде, бе. Цъкам отстрани, то са малко. И така. И защо те става? Защото е Windows 11, като на телефона. Ко става? Бе. 14-та сила. Имаме шанс. О! Футболни плита! Да, бяга от топките. Въпреки топките може да ги убиеш. Да, може в още в началото да ги убива, бе. О, реално. Пати идваш 13. Умри. Вижки как бягат! Да, бе, сега нямаш и живот. Това е слабак. Дигаме. Пати, тихо, ръчката, слагаш. Как? С бутане. Ти минаваш на другия дисплей. Кидата, бе. Сега как не се случва? Що игра? Издига живот.
Аз не искам да играя. Я умрете. Смятай Как я смрах? Смятай още от Windows XP играхте сега. Как я смрах, бе? Но това ще отъсна, нямам шанс. Знаеш, че си слаб. Тя е гладна. Обаче на Cyberpunk. Пънк или фънк? Като приключиш с живота и приключва и видеото. Да. А на Cyberpunk, На нулевата сила съм, буквално това нищо не прави. Нищо... значи за разлика... Бос на нулевата сила съм. Значи, вече играта е добра. Бате, айде едно сърце. Пак ти пили? Бате, тук ти трябва ракета. Значи, за разлика от тебе, аз на тази игра съм я превършал на най-много пъти. Обаче на Cyberpunk... Виж го колко лайна пуска. Куришки, се казва. И между другото, като на серийна късмет. Пай в тази игра не е. Искам с цапа. Дай едно ракета. А между другото, на тази игра има и коледна версия. Ама... е пак също, само че украсена. Умри, бе! Само една ли пуска това? Бургер. Все още съм на един живот. Хора, на едно съм. На една плюнка съм, хора. Там по телевизията. Ако умра, свършва видеото, хора. И там на телевизора някакъв. Бе, ох, как... Под водата си. Къде О, отиде? да, това е водното. Моя, това го помня. Ма той никто е по-добър от Тук, тебе. където имаше медузи. На един живот съм. Бате, нали тук имаш ето ги. Никто е по-добър от тебе. Ако умра... Пак аз съм по-добър и от двама. Ако умра, видеото свършва. Така че, надявайте се да не умре. Ама ще умре. Няма. Пази се от камъка. И от тилите водолази. Ако не сте виждали, са шнорхели, маски и плавници. Мерси. Може ли живот? Може ли живот? Оф, не е. Живота си го давам, като събираш 6-10 кучета. Определен брой кучета и там ракети. Даже ми ракета обаче. Да, дава ти ракети, дава ти животи. Не. Тебе не те търся. Тебе не те. Вас не го обичам. Ракети, торпеда. Това е торпеда. Ама аз ги обстрелвам от всяка. И музиката в играта е много безоносна. Така да се каже. Умри! Много е старова. Тебе искам да умреш! Тебе искам да умреш. Умри! Тебе искам. Умри! Тъс българска е много труден, обаче да знаете, че... Сезон! Ти искам да умреш. Тебе искам да умреш. Защо има бал? Защото се е съм. Не, ще оставяме няма. Няма да спреш да го стреляш, виж. Аз го забукам. Много съм умен. Не съм умен, много съм тъп. Сега. Дай, Мини отзад. изтисай. Мини отзад, бе. Изтисай. Ай, стреляй. Много съм умен. Ретро игрите понякога могат да бъдат по-добри от новите игри, да знаете. От мене. Дъртия. Те могат да са реалистични, ама дъртия знаят повече от моите. Какво ти жълтото? Какво прави?
жълта страна някакво. Пикня. О, не, какво сладко. Да си в зоната. Без да слизаш надолу, че Yes? нещо Оле, виж колко много Това стреляш. не го искам. Вече съм на 7 сила. Каква е тая гъба, каквото и нещо стрела пилите. Пилита е дълбоко в Защо яйцата им отиват нагоре? Гравитация. Аха, не. Те ме, да обичам. Вас не го обичам. Какво? Айде, чо видео! Ами хора, не мога да ви кажа нищо. Ама не, кажи им нещо повече. Абонирайте се за канала, Ядосах се, кажи. лайкнете видеята, Ядосах се, че съм слаб. абонирайте се за канала, лайкнете видеото и се абонирайте с камбанката. От нас, чао!